за група, могат съвсем спокойно да станат на песен, така че има място и за съвместна работа на Милковци, Милки и Милени, физици, литератори, музиканти или каквото и да е. Това, което искам да ви прочета извън алманаха, е един акорд любов. Дръбни ме, ветре. Аз искам да си спомня твоята сила. С властта на вихъра и цялата си мощ. Разби тъмницата на доживотния ми плен и над горещата море, като светулка понеси ме. Прекрасен, чист и ясен ден. Стопли ме, ветре. Сгрей ме с южен полъх. След теб се вледених в полярна нощ. Целувай дълго всяка вкучанина фибра. С горещи устни влей ми капчица живот. И завърти ме в танц съдбовен, вихрен, на цветните поля, намерил таен брод. Гали ме, ветре, напи с глътка нежност. Под осланените ми рамене се стича болка. И коленете мъката почуха. Не милвали и съхнаха ръцете. До себе си ме притесни. Гушни ме силно и отнеси ме някъде далеч, стремително прекрачил бреговете. Шепти ми, ветре, довей ми съкровенни думи, преливащи от обичи под неж. От нейни викове душата отпушава признание да чуе и да дочака една сълза, сънувана и жадна, при изгрев нов, да капне, макар и на финала, в един акорд любов.